Бейби Блокс. Какви булза? Не сме ли ютубъри, Опа, бе? Ютуб сме днеска сме Ютуб, бе. Добре, и сега ще бъда... Има папакалите! Аз съм обратната. Ей, аз съм жената, е. Ето го Хорешо. Не, аз наистина съм обратната. Еми и аз. Не си. Аз съм жената. Не си жената. Жената. Мъж Жената. си. Още си мъж. Добре, чакай, сега ще го снимам. Как можах да го кажа? Казах, че Блейд е мъж. Майко, ако го видите. Ако го видите, ще викате, той е някакъв. Ама нали знаеш, че и мой го чупиш. Докато аз съм на него. Нека чупим дърветата. Ние ще ги изкормим. Да. Ще убим и пистолетчето. Мри, бе, аз съм секунда на 100 удара, бе. Какво стана, е? Ей, ни паде на горичката, бе. Ей. Само аз му да е кити путя. Аз цепа той е от моята страна, аз го кръмнах. Гледай още на колко живота е. Не парят моят оръжие, бе. Сега Олаф идва. Че. Ако не се лъжа, има ли някакви... Не, значи ще му Ей го Олаф, стреляй Олаф. Кой е Олаф, ли? Олаф. Аз стрелям от моята страна, ти от твоята, ясно? Ясно. Твоите са повече. Знам. Затова нямам тайното оръжие. Корейшо е тука. Корейшо. Вземам тайното ми оръжие. Убих Корейшо. Ти слезнал ли си там? Коми ще ти правя в момента? Пускам тайното ми оръжие. Корейшо, его Корейшо. Обратния Корейшо. Аз бия от твоята страна. Все пак ти пускаш чапагалици. Кой искаш? И аз ще ги пускам. Нате, Корейшо. Не, харесвам повече на машината. Там съм по-бърз. 100 удара в секунда. Тук е един. Не са 100, 200 са, бе. Тук са на 2 минути и 1 удар. Идва фартулет. Чакай, не го чупи, искам аз. Идва фартулет. Нали знаеш, че ние трябва да се качим на него? Не. По-нататък, ама... Чакай, ще го чупя, бе. Нали знаеш, че той не може да чупи? Сега ще пусне един кашони. Нито го имаме, бе. Да. Той сега сети да ни го дадат. Ние го взехме. Не китнахме. Не сме. Аре, пуснаха фартулети. Я ти малко крипи, ясно ли? Аз тук ще сменя такова профил. Кой да правя аз? Малко крипи. Ей, аз съм на обратната с очилата, ей. Корейшо идва. Идва тея. И тея с рогата ли, бе? Носорога. Да, е точно. Вече като не са на тебе ми се появява... така да. Къде ма цепиш, Хорешо? Гледай, Хорешо ми екстра. Какъв Хорешо, бе? Там се появи Хорешо, бе. Ние го убихме. Аз го убих. Не е вярно. Не. Аре, бе, кога? Ще ми падаш главата. По-нататъка ще имам березлив тим. Да. Ама сега. Туп, някой ми звъни, ма няма му дигна. Да съм предля. На мен ми пише един идиот, дето и ника му е в Сируса, ама точка. За мен това! То гръмна, бе, моля. Ти го гръмна. Не, виж ме там. Ти го гръмна, не аз. Онова е много гадно. И не може да се щупи. Аз ще я за хил. Ай, аз. Какво правиш това? Винаги се стряскал на тая гадинка. Пък го знаеш. Табанар. Взех парите
и пари. Сега ако имахме една тапановка, щяхме да ги кюнем. Ма ти Ама аз съм най-червенокоската, виж. и ко, пък аз съм обратната. Ама аз съм по-готина. Его това грозни. Ами ние от кюнахме. Винаги като си на тебе, винаги го насочвам това името ти към... така. Винаги виждаш какво нямаш ти. Не. Бъркаш се с... сега да им казвам, маня долу 2, 3, 4, ма! Сега. Нали той няма да гледа клипа. Може би. С маня долу на 2, 3, 4. Той клип ще го направим само за приятели, нали? Не за други, нали? О, сега слизаме долу. Не, бе, тук взимаш вода. Аз го взимам това да ще пане. Аз го взимам. Сам. Ко ми махаш, бе? Кого запращаш, бе? Аз съм от една страна, ти си от двете. Ясно? Айде, дал съм от тая моята. Сега тук има... Аз съм от ясната страна, не съм като тебе, лята, обратната. Сега тук има тея. От качалките. Чакай, много бързаш, Хорейшо. Ти още там с палмовата, пък ти бързаш. Мале! Той Хорейшо от тук ли излезе? Аре, идвай, бе! Къде чак от... Мале, ти откъде ги стреляш? Мен ме мръзя, аз си пускам папагалите някъде. Аре, Тапак! Кой, не съм те гръмнал, нали? Не, ама ме удариха заради теб. Вой, това е... екстра лайф. Виж отзад. Аз имам 12 живота. Колко животи имаш? 12. Аз имам 192. Може да съм сбъркал. Не ги знам числата много. Знаеш колко е 2 плюс 2 по 2? Да. Аз го взимам това. Сега ще нададат 2 такива. Сещам. 6. Ще нададат 2 автомобила. 6. Не 2. Искам. Едното аз. Ей, тук сега голямо меле. Мили. Ще се прави милита. Ще има да мрем. Аз не ти чупя твоето. Ей! Стига Dead Blades. Не знам какво означава Dead Blades. Ти. Ще кикна, ей. Пика. Стига е, човек. Няма да ме киква. Ама не знаеш, че той ще дойде още едно. Йеп. Ама хорейшота. Много хорейшота има тук. Всъщност да дойдат ни пайци. Хорейшо, засни като мъж в лице. Мале. Лице в лице с Русия сега като дойдат паяците. Ко ще прем? Скачай, бомфеле. Ще ядем бомфеле за закуска. Аре, бе, къде е това дето? Кога ще дойде, бе? Тея нашите кораби ги е страх да излезнат срещу тея. И аз пък нашите кораби. Точно кораби. Нашите автомобили, бе. Къде сте? Мале! Пред мен! Дойде. Аз взима другото. Където и да си. Ето го. Ако ми дадеш едно, поне ще пословя. Къде ми ти е моето? Тъпанара си. Аз съм къде ми е моето, Аз ще го карам на... аз тук ще го карам на папагалите, бе. И аз така правих през цялото време. Те са по-мощни от най-глупостта. Те папагалите са по-мощни от най-силното оръжие. Той ми се спадна до газа. Не бе. Пак ли, бе? Добре, стига, бе, братле. Ще им се спамаш до газа ти. Къде им се спама, бе? Епе гарата. Жепе гарата се казва. Не епе гарата, а жепе. Това ще е клип. Това ще е клипа, защото в тях ми дойде родите.
Чакай малко. Пип! Чакай Свърши малко, ли аз ти? още не съм свършил. Трябва да влезна вътре и тогава ще свърша. Ей, Ама това е тук. свърши.